Teletech Electronics е българска фирма, която вече 23 години съществува и расте във всякакви аспекти. Това, което отличава е, че единственият производител на сигнално-охранителна и пожарогасителна техника в България. Такъв друг производител няма. Другото уникално е, че имаме над 200 собствени продукта и в момента фирмата продава продуктите си в над 65 пазара, като основните пазари на фирмата са Европа, Северна Африка и Близък изток, но това съвсем не изчерпва възможностите ни. Имаме 3 специализирани направления. Това са системи за охрана, пожароизвестяване и комуникационни решения. Процесът на разработката започва от самата идея, съвсем груба идея, и свършва с едно реално работещо изделие, което се представя пред клиентите, като през това време минава през всички етапи на разработката: дизайн индустриален, механичен дизайн, дизайн на хардуер, дизайн на фърмуер, тест, производство. Производство на Teletech Electronics се намира в сърцето на София. То обхваща пълния набор от машини, необходими за електронното производство на алармени и пожароизвестителни продукти. В това число 2 линии за автоматичен монтаж на повърхностни компоненти, насищане с обемни компоненти, 100% функционален тест на нашите продукти, тяхното складиране и експорт. Поради много динамичния пазар и така силно конкурентния, единственият начин да успее фирмата на такъв тип пазар е да използва нови технологии в продуктите си и иновативни решения. За последната година сме произвели около 1 милион качествени годни единици от нашето производство, което ни прави едни от лидерите на пазара в България и успешно се конкурираме с нашите сертифицирани качествени продукти и с световните лидери на международния пазар. Всякакъв тип клиенти имаме. Аз отговарям за ключови клиенти и големи клиенти, които примерно дистрибутират в повече от 10 държави в Близкия изток, както и за по-малки клиенти, по-малки фирми, които работят в Западна Европа и Северна Африка, които естествено се опитваме да разработим да поемат по-голям пазар. Аз мисля, че доста добре се справяме с международната конкуренция. Това, че сме българска компания, не ни спира да произвеждаме качествени продукти и да се налагаме добре на пазарите. Удовлетворението е много голямо, когато една малка българска фирма стъпи на чужд пазар с хубаво решение, което така притеснява конкурентите, по-големите конкуренти от другите пазари. Така че наистина удовлетворението е много голямо. Всичко това, което правим, се дължи на работата на 120 човека, които са разпределени в 5 различни отдела и съответно имат различни компетенции. Характерно за фирмата е, че както има много млади хора, които в момента наемаме, така има много дългогодишни служители, които са 5, 10, 15 годишни. В компанията работи от 2 години, като първоначално бях стажант 3 месеца, след което ми бе предложено да работя постоянно тук. Изключително удовлетворен съм от развитието в Teletech Electronics. Тук ми бе предоставена възможност да развия своите качества, да натрупам опит и да се докажа като специалист в моята област. Това, което аз искам да кажа като дългогодишен служител на фирмата е, че се гордея с това, което заедно сме изградили с колегите, а то е една финансово стабилна фирма, която е добре известна на специалистите от бранша в целия свят. И това е, което биха могли новите хора да видят при нас. Естествено ще получат възнаграждение за своя труд, което е не само заплата, но и гъвкава част. Това, което ние предлагаме като допълнително възнаграждение, бих казала, е извън работните мероприятия, които фирмата всяка година организира, които спомагат хората тук да се чувстват като едно семейство, един колектив, в който всички се разбират. Като за тези, които са навършили 5, 10 и повече години, има специални награди, но за тях ще разберете, ако дойдете при нас. Компаниите в България. Проект на JobsBG.